Здравейте на всички, аз съм Марсейшес и днес сме тук с един нов клип отново на GTA 5 Online, в който в миналия клип, където си взимах Hellfire, казах, че много скоро ще има още един клип, в който си купувам още нещо ново и както виждате още от сега и от заглавието, днес ще си вземем Stromberg-а. Той е на промоция тази седмица с 35% от 2400 на 1,5 милиона. Ето тук вече сме си го купили. Да не се бавим с купуването и чакането. И пред нас вече ни е и Mobile Operation Center. Ще го апгрейднем и ще го разгледаме. Преди да започнем, не забравяйте да ударите по един палец нагоре. Се абонирате за канала ми, за да може да виждате още от тези интересни видеа, в които си купувам някакви работи и ги апгрейдвам. Хрен къв. Lights. Xenon. Neon Way Out-а, като го сложите на тази вода. Тази кола може и да плува. Знам ли съм казал. Или ако знаете. И под водата много яко изглеждат. Неоните, затова ги слагаме. Мисля да направя синя. Защото... Кой е синя обаче? Е, това синя. Механика по-скефи, отколкото скефа на колата за сега. Иначе е много дива колата. И може би втория цвят ще му направим нещо от сорта на черно. Или нека да видим. Мислях си за такова синьо. Обаче синьото не ме е кефи така. Какво ще направим така? Така ме кефи. Трансмишън. Няма много апгрейди, както виждате, но просто това е не е кола за апгрейдите. Не разбирате. Опра от гумите по-ме кефат, като че ли на тази кола. Защо се спряха фаровете, ми е много интересно. Няма значение. Но и те я взема. Има кефи, така, wheel color. Нека да ги направим. Тако намерим синьо. Страхот. Тайер, стар дизайн. Е, това е. Аз съм сигурен, че много отива. Не, грайфера по-ме кефи така. Така и тайер смок. Блу. Дежа блу, да. Подруг чахме да правим lights. Нямам... Ако мога да оцеля правилното. Електрика ще вземем. Така. Чудех се дали да не сложим и кривен бляното, обаче не си отива. Добре, мисля, че сме готови. Оп, Windows забравихме. Да никой да не ни вижда. Така. И... Екзит, да. Първо нека да излезем от векала. Да го разгледаме. Не, дайте отвън, ще излезем. Много добре стана според мен. Нека да излезем. Ще го тестваме как е. О, даже изгря слънце. Супер. Нека да застанем примерно. Ей, тук. И да видим. Всъщност, дайте да пробваме нещо. Какво може да се отвори на тази кола? Никой не би предполагал. Супер. Що ми е минал в човек? Добре, няма значение. Както виждате, тук имаме машингъните. Които така като слушам са много силни. Ще ги пробваме. Имаме вътре интериора. От волана е някакъв много готин. Нека да вземем само, че. Той не прави много разлика, но... Яка изглежда отстрани.
Ако може, поне аз пусите малко да ги сменим. Нищо. Гумите са яки. Е, това отзад много ме кефи. Не знам къде е смисъл да го направя така, но е яко. Вратите и отпред фаровете, такива някакви са по-странни. И ей, той е панел тук, където е, между фаровете, който е друг цвят, и сега ще видите нещо. Така. Между другото, не знам дали забелязахте, обаче си вървеше стокове и с машин гън, и с мисели. Вижте така, като сложим мисълите, как се отваря и затваря. Гледайте. Вот. И как се виждат ракетките. Нека да видим само. Ще изстреляме една, само да видим дали наистина... А, да. Вот. Махат се. Това е много яко. Това, което знам, има 30 ракети. И... Машингъна, разбира се, е безкраен. Нека да го пробваме обаче. Уау! Това е най-силният машингън, който съм виждал. Честно ви казвам. И ме подгони полиция. Супер. Така. Добре, аз още не схващам смисъла на ето тази мрежа. Се възхищавам на мрежата. Както и... колата може да плува. Сега ще разберете за какво говоря. Който пък случайно пада от холд. Задържаме дясна стрелка и вече сме под водната. Това е толкова сяко. И вече вместо машин гън и хоминг мисели имаме торпедота. А, окей. Ей така се стрелят с хикс. Които са 60 на брой. Двойно повече от хоминг мисълите, обаче обаче пък рейнджа им е два пъти по-къс от тези на от хоминг мисълите. На хоминг мисълите са им е доста малък рейнджа. Само 150 метра, а на това са 75, нали? След леки изчисления. Каква музичка има. Ще обаче как на колата някакси има едни лентички на тези седно къца. Като плавници. Това са седно от секондари цвета. Много яко. Не може да се ползва drive by weapons, обаче. Все пак. Опа, малко жулихме. Ма нищо. Така малко с тези като крила са едно, ми прилича на делуксто. Така. А можем ли, примерно, като сме във водата? А, да, може да се превърнем в кола. Ама дали няма да ни я вземе морс мичура, така? Не знам, нека си се превърнем обратно в подводата. Много готино е направим това. Така. И вижте долу неоните, между другото. То не може много да се види, обаче ей така като наближим. Вижте отпред. Опа. Да, някои се виждат леко неоните, което е много яко. Се загледат отпред. Това ме кефи. Може ми фаровете да пуснем. What? Така колко е яко да се изследва водата. За или нещо роти. То всъщност това може да е подводница, но може да е като лодка и така просто отгоре на водата. О, тук има нещо. А това? Тук като че ли видях нещо? Не знам. Не схващам защо, обаче не мога да гледам над водата. Оп. Оп, аз чу защо така изглежда времето, то просто е спочна страхотен дъжд, да ли?
И много кефи ефекта, като се превръща. Такова в подводно се изглежда. Затова кафявото малко се чуди, обаче... Може би така ще оставим. Машинга на много е добър, не знам. Що се направи толкова с overpowered? Погледнете само. Направо ги стопява. Нека още едно банши. Не е добър. Не, аз не му сета за нещо с по-добър машин гън. А, сега ме прогониха дете. Ами, според мен не е яко това. Може да се използва доста и различни мисии. Хубавото на тая кола е, че примерно други коли имат също така ракети и някакви такива работи. Обаче, примерно бронята им, армора им е брутално тъп, нали, за нищо не става. Докато с Кромбърга, ако има човек вътре, примерно ако аз съм вътре и някой тръгне да ме бие с холминг лаунчери, ще гръмна след 6 ракети. Което е вау. Както и 2 RPG-та и 5 такива гърмящи патрони. То е доста. Така. Нека да направим нещо. Да застанем. Явно не остана така. Accessories. Glasses. Направих се едно много яко се тъпче. Това е чикен горнище, някакви яки обувки, пак някаква такава шапка и къси панталон. Така. Така. И така да направим. И не знам какво ще кажете, обаче мисля това да е края за днескашния клип. Ако искате, някой път може да направим някаква като не компилация, ми по-скоро някакво като сравнение с Пешо, примерно той с Делуксто, мола с Стромбърга. И примерно ще ги сравняваме. Нали, да кажем кое е по-бързо, кое е издържано повече на армор, кое има по-добри ракети. И също да добавя за Стромбърга, че ракетите са му много точни. Така както съм гледал, едни 80-85% винаги оцелват ракетите. Какво казах? 80-85 винаги оцелват. Искам да кажа, че 85% от случаите оцелват ракетите. И наистина много ме кефи. И така, надявам се и на вас да ви харесва тази количка и целият клип. И ако е така, знаете какво да направите. Удрите по един палец нагоре. Абонирайте за канала ми, може да го шернете ако искате. С камбанка, за да не изпускате от предстоящите клипове. И ще се видим в следващия клип.